Ето една жена, която като че ли има всичко, но не и своето място в живота. Изолация и самота. Няма нищо по-тъжно от сбъднатите мечти. Той е благородният патриций, който гордо стъпва сред плебеите, италянец с бизнес в Швейцария, но от скука снисходително прескача до България. Следва една история за мечтата на българката. Брак с чужденец. Аз съм Кристиана Леомани. Снимала съм еротични фотосесии в България. Кой е на тия снимки? Мама! О, тази най-много ти харесва, нали? Да. Ами хората ми завиждат за това, което съм постигнала в живота, защото не съм лишена от нищо. Имам всичко, което ми е необходимо за мен, за детето ми, за семейството ми. Искам да ви погледна най-скъпите бижута. Той как взе, че ми заспа този пръстен. Значи пръстената 3765 лева. Обеците са 2270. 12 000 лева е цената на колието. Перфектно, ще взема и него. Аз взимам пръстен. Добре. Стойка. Стойка. Очаквах да си тук с съпруга ти. Защо си сама? Съпруга ми се казва Масимо. Моята фикс идея беше да се запозная с италианец. Има бизнес в Италия и в Швейцария. И затова живеем разделени. Бонжорно, коме стай? Пронто. Бонжорно, коме стай? Бонжорно, аморе. Бонжорно, аморе, коме стай? Адопо, чао. О, чеки. Каква е причината да не живеете заедно? Имаме постоянни конфликти и това е главната причина да не живеем заедно. Аз не мога да понасям неговия буен нрав и характер, когато е пил. А как се отразява на детето това разделение? Хиляди километри е далеч от баща й? Вивиан е още много малка и тя не е живяла никога постоянно с баща си, за да изпита такава нужда от бащата до себе си. Вивиан, виж баща ти на скайпа, бързо! Кажи тати, тати! Кажи тати! Тати! Постоянно всяка седмица почти изпраща колети, подаръци. Италианците имат доста голямо самочувствие. Разкажи ми, как се чувства един италианец в България? Моят съпруг смята италианците за най-добри във всяко едно отношение. Не му харесва мръсотията и менталитета на българина, на който не му се работи. Много капризен, но като видят хората Масимо в Big Brother, как се държи, майко мила, като го видят, само се представям. Добре, той има успешен бизнес, животът му не е скучен. За какво му е да влиза в Big Brother? Накарах го да дойде заради детето. В името на детето. Юлий Цезар и морската сирена. Домът на семейство Леомани винаги ще прилича на Колизеум.